Старши треньорът Веселин Великов и помощникът му Людмил Киров изведоха на терена за първото занимание 23 футболисти, в това число 3 вратари и 4 от 17 годишните юноши, класирали отбора на кадетите на Дунав в А-група. Мисля, че отбора на този етап може да се каже, че е готов. Ако изпадне някой добър футболист, който мислим, че на нашия не свърши рад, имаме един пост, който ни е малко по-проблемен, това е левия бек. Това ти е момчета от 17, които са русенци, ще разчитаме на младите футболисти, ще им даваме път. Изключително много качества, аз ходих да ги наблюдавам, видях в тях. Само да са сериозни момчетата и да слушат какво искаме ни като треньори. Мисля, че в такива момчета е бъдещето на този отбор. Тренировката започна с заграващ крос и продължи с упражнения с и без топка. Футболистите ще се готвят в Русе, като след приключване на ремонта на стадион Дунав ще се преместят там. Първата контрола е домакинска и е насрочена за 16 юли с Академик Свищов. Сезонът в Североизточната В група започва на 17 август.